no touch. Ama siła. Zostawmy glebę. Dobro, poleka samo. Ajde da te slikam. Сьотила. Ти прибувате ga imate? Da. Не плачи, бе, не плачи. Люблю, ще плачеш. На, тяко. Иди себе. Там могу? Погледни по сонцето и насмевни се. Екстра е. Ема. Кажете, бебе? Кажете. Сега сяда да пукля? Пъщо се отиваш. Къде пукля? И да не се отиваш. И шуба пукля. Ако не се кажеш. No touch, no touch. Sam, paletut, kategori bisam, paletut, kategori bisam. No touch, no touch, no touch, no touch, no touch, no touch. Ай, спи една песничка. Косино си чадоче не набенува. Се поминува. Не настинува. Косино си чадоче не набенува. Се поминува. Не настинува. Ajde od pajake na bebe. Бебе, нема да се ютиш. Ай, че не можеш да купиш. Но да не съм тук, бебе, нема да се ютиш. Кажи, бебе, кажи. Кажи нещо ти, кажи нещо ти. Бебе, не може да hello. Не така. Не плачи, бебе. Не пробвай да плачеш. Такава си. Ето тук си. Ама ќе порасна. Тук си. Ето тук си. Тук си. Ама ќе пораснеш. Ќе пораснеш. Ластеш ти, ластеш. 4 Ако ядеш ластеш. 4 месеца. А ти колко имаш? 3. Да. 3 години. 4 месеца. Кажи, бебе, кажи. Кажи си ми. 3,5 месеца. Кажи си ми, кажи. 3 години и 3,5 месеца. Защо ме дувай, бе? О, бебе, о. Немој така, мама. Не бебе. Па ти што и прави, знаеш ли?
Но она не знае дека ти изгревала. Не изглеба. Б. Не така, не. Мешко. Мешко, едно мешко. Бутум. Не. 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 Нотас. Дан. Не така. Тръгни я ръката, мама. Видиме? Много ти са убави, нови ти са. Не, видиме? Следна ногаща. Ами нови ти са. Слънце е много баба. Слънце е много Айде само мафни, кажи чао. Чао! Чао, дечки. Чао, дечки! Не, никако.